Това е единствената сграда, на която няма шупли по бетона. Шуплите четворки. Здравейте! Аз съм Томас Бермината, небезизвестния инфлуенсър. Пич! Значи много сериозни са нещата. Спаднах си една мечта. Вече съм официално женен за Ивка Бейго. И трябва да си намерим мечтаното жилище. Колко свободни апартамента имате? 3. 3 апартамента, перфектно. Кой ще е най-хубавия за мен? Третия етаж ще мога. За турбогазари. Значи за турбогазари ние трябва да се снимаме. Ние сме турбоинфлуенсъри и сме най-големите в цяла България. Искаш ли да го видиш апартамент? Разбира се. Това ми харесва, защото няма шупли. Обичам такива гладки стени. На много места гледам как има шуплички и това не ми харесваше. Но при вас нещата са различни. Точно този апартамент е за вас, за турбогазаря. Точно заради тази дума, врачи се тема. Взимам апартамента, значи така, банята къде е? Ето е банята. Идеално, значи тук слагаме джакузито. Ивке, бяло или черно искаш да е джакузито, пиши ми налично. Така, я да видим сега тук. Тук имаме прекрасна гледка. Пари Грил Гаврил. Аз ще бъда постоянно там, а ти от терасата ще мога да ме следиш и да ми коригираш клиповете, котенце. Чао, чакаме та в Плевен, цял Плевен чака за теб! Оканар! Това е спалнята и тук ще бъде създаден един нов живот. Малкото Ивче Бейби. Какво става, вече? Това не са хората, най-добрите! Най-добрите! Ще не знаеш, че аз и Ивка Бейби ще бъдем тук, така че аз нямам какво да ви казвам, познавам ви, знам как работят момчета. Така че апартаментът ще бъде перфектен, сигурен съм в тия майстори. Завърти да му вият само усмивката, вижте. Да, тук се стои с усмивка и тук ще живеят небезизвестните Томас Берлината и Ивка Бейбе Оканар! Пичове, искам да ви кажа само едно. Щастието е, когато късмета почука на вратата, а ти му отвориш. Шалимар.